Здравейте, приятели! Аз съм Тошко 24/7, а това е Тео Плътов. И днес ще разкажем за нашето приятелство, как се е създал с този главичак и с този кошак. Първо, в детската градина ние бяхме, се видяхме и се заговорихме. И после Тошко ми каза, искаш да станем приятели. И после тя се съгласи и станахме приятели за цял живот. После се записахме на един и същи отбор по футбол. После Теодор се отписа, главичака се отписа, извинете, и отиде в Спартак. После сега ме искам да отпишат и аз ще отида в Спартак и ще ходим в един отбор за винаги. Тази снимка горе е от Турция, защото сме безкрайно най-добри приятели на света! И това е снимка, където сме ходили двамата в Турция. Да. И край. Забягме да ви кажем да се абонирате за канала, да дадете палец нагоре, не надолу. Ако ви е харесало, дайте надолу, ама по-добре нагоре. И ако ви е харесало, се абонирайте. Втори път. Чао! Чао!